Аре, вие кога ще имате добре, колкото родители отгоре? Не, добре, ма не сме съгласни. Тогава е Лена май, не мога да ти кажа. Трябва да се обажда да пита. Колкото един прозорец, тя да ми тя колко... Значи по размера. По размера. Тя трябва Да снеми се, бе. да смей се. Тя писал и он човек писал. Според размера. Да смей се, бе. Да смей се, бе. Дай така, да смей се. Не мога да му се обажда. Само да подавам 5 на 25, таки да бъдат ми пътика. Скъпа на един месец от 50 на 25 не знам. Ама чакай, кой сака да се обажда? Кой му трябва да се обажда? Даваш му номер и това. Къде бе Тропанчо? И да това отдина си открите, където си крили с ръчета ми. Вече се оставяйте. Ей си. Бего! Бего! Века врати краката само. С краката. Ще се караш и на чичи. Ще се караш и с кица. Дяка. Ай се смей ми се, бе. Смей ми се, покажи. Ай така, браво. Браво. Гъче. Деде? Ще ни пееш? Ще ни пееш? Чакай, той ти се не пипа. Шушко. Шушенце. Гого. Мани там какво има? Тука. Гъче. Кица. Аз ще това възмисля тия цепи, ти да дадеш 20 на доктора, ако изпише. Познал 3 пъти колко съм дал. Я си дал. Ама по принцип ти казвам, аз знам, че той няма къде да прави. Но по принцип не е така. Не, по принцип. Я ти да ми изпишеш, не да ми 20. Хайде, къде мога да минем, ще минем. Какво бе, Топанчо? Пип. Копай на себе. Остави. Нема. Ой, не се надигаш. Чакай, че ще ви